И здравейте хора от YouTube, аз съм BG Power и днес ще снимам в един български сървър, казва се Fireplay. Първо ще ви разведа. И да, нека да започнем. Първо да пристъпим към първия Warp. Warp Enchant. Той се набира на спауна, но просто ще ви покажа така. По-точно ето там. Голяма работа. Ето тук си взимате Free XP, ето не ми взима никакви пари. Си енчантвате каквото ви би потрябвало. Така, сега. Още нещо. Още един Warp. Така. Отиваме на Warp Event. Той се намира някъде. Не знам дали са го сменили вече. Не. Пак си е тук. Ето го. Warp Event. Ето тук. Там има рандом честове. Мятат глупости, тъпоти, каквото ви трябва. И сега пиша следващото Warp. Warp Free, той пак е на спауна. И да, тук сме. Ето, тук си взимате Free Potion-ки. Сървъра е PvP, забравих да кажа. Тук брони, от тук ще ги енчантвате, ето така. Взимате бронята. Тук са енчантите за броня. Това. И например, така. Просто, ето. Така, обаче е забранено да се мята по земята. Ето, като метнете айтама, изписва, че нямате право. Така че има кошката за тази работа. Ауч, бъкна. Така, сега. Следващия Warp. На Warp Rules. Там си има правила. Всеки го знае. Не знам къде. Ето, тук забранявате всякакви видове хакове. Забранява искането на ранките от админ, мод, хелп, модератор, хелпър. Забранява се обиждането на админ играч. Забранява се лъженето на Warp Trade. Затова бан 2 days, max 3. Това мют 1 час, максимум 2. Мют 1 час, максимум 4. Бан 2 дена, максимум 3. Сега, пиша Warp, да видя дали още нещо. Да, Warp SMS. Там му си плащате за ранкове. Има и костюм енчант. Ето, лагна. Съжалявам. Това обаче днеска е голям лага. И сме много хора за първи път. В смисъл, ето. Тук за меч, тук пак. Това е за лайфстайл меч. Това е за Deedbringer. Това е Poison меч. Full Enchant брадва. И тук вече са SMS услугите. Вие като влезнете, ще има в описанието IP-то. Ето следващ Warp. Warp Survival. Така, ето, аз съм с такава броня от ето този кит PvP. Ако виждате, защото съм с доста модове, може би ще направя клипче тук. Вижте, така минавате и си трепете на много места има спаунери. Ако ви интересува, лайквате клипа и разбирам, ако събера 20 лайка, ще направя как да го направите това. И сега следващ Warp. Warp Trade. Вие си знаете. Така. И да, ето тук си влизате. Някакъв меч. И да, някой изпуснал Sharp Trick на обак 2. Не ми трябва. Към. Ето тук влизате. Каквото ви трябва правите. Давате всякакви айтеми. Ето вижте. За измама на трейд. Тем бан 5 дена.
Лесни лъжи. Снимай всеки трейд. Вие определяйте цена на айтемите. Skype за връзка WIT 3214. След измама итемите се връщат след клипа. Пращайте и снимайте трейдовете. Сега отиваме на спа. Забравих. Сега отиваме на спаун. И така малко се побиеме его килоарата. Вижте, аз имам фулка ето тук. Ще малко изхабена, не мога репна. Не знам защо. И сега ще сям лега. И да знаете, там долу водата не е след като слезните от слаба, вече е ПВП. Защото без да искате, ако паднете, имате яки неща, които искате да си пазите. И да, хора, за малко ще спра клипчето и ще се върна след малко. И да, хора, пак съм тук. Извинете, звъннаха ми по телефона. Много е досадно. Сега пак си имам легендарката, не знам защо. Все пак ги брулим от дърветата. Его, нещо. Нещо много ми лагва. Така. Флейм дога. Да, хора. Сега ще още 10 минути. Не. Арена. Така. Няма. Че. Ето това. Не знам, нещо няма пипи днес. Западнала работа. Да, хора. Страх е. Не иска да излизат. Ето го флейм дога. И да, някой хора ме удари. Не знам откъде е. Някакви тапаци. Ето го, The Troller, най-големия хакос. И да, хора, както видяхте, какво ми взе 100 неговия гърджав меч. Не казвам, че е хак. Така само видих. Хора, съжалявам много, че така правя. Но няма никой. Така да ги обрулим. Тропам си по блокчето. МСГ. Маск, кажи хина.